През настоящия сезон Беро ще предложи нова схема в продажбата на билети. Цената в предварителна продажба за всички привърженици ще бъде 5 лева, а в деня на съответната среща от касте през стадиона билетът ще струва 8 лева. Билетите за вид зоната са по 30 лева, за випа ще се продават и билети по 10 лева, които са единствено за лица до 18 години. Местата посочени на билетите няма да се спазват. Входът за деца до 12 години е свободен. Билетите за мача са в предварителна продажба на всички каси на ивенти в страната. Там се продават всички видове билети. За този двобой е предвидена и онлайн продажба с опцията Print and Home. Билетите се продават на 7 каси на ивенти в Стара Загора. Пропуски за мача ще бъдат продавани и на касите пред стадион Бероев в деня на срещата 13 август.